Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мартин Томанов, а това е Спортал Studio Live. Предстои да се изиграе последният 26-ти кръг от редовния сезон в FBET Лига. С него предстои да се изиграе и един голям матч в българския футбол. Един срещу друг, Левски и ЦСКА София, точно в 17 часа на стадион Васил Левски. Голямата новина, естествено, която и ние журналистите коментираме в последните дни, е това, че ще има фенове по трибуните. Максимум 4000 ще трябва да са те, но знаем, че бройката варира в тези условия на COVID, в които се намираме. Тук в студиото, заедно с мен, колежката Деси Францова. Здравей, Деси! И естествено, един от гостите, които винаги са добре дошли в нашото студио, Георги Илиев Майкъл, който със своите прогнози стана пословичен. Днес съм убеден, че отново има нещо интересно какво да каже. Най-интересното е, Деси, че най-после караш жена, женския футбол се разраства. Виж, ЦСКА взехме менеджер по женски футбол. Така е, виждаш, че Спортал започна да излъчва всичките мачове от женското първенство. Така че обърнах внимание на тази твоя забележка в последните пъти. Както виждаш, вече веднага, сме в по-широк състав. Сега малко по-сериозно. Професионално. По-сериозно обаче, смяташ ли, че всички тези очаквания за разгром едва ли не на ЦСКА София срещу Левски ще се оправдаят днес, с оглед най-вече на състоянието, в което се намират сини? Добре, а кой е този, който коментира, че ще има разгром днес? Ами, конкретно име няма да ти дам, но като цяло... Много смело. За мен Левски последните мачове почва да се съживява. Просто му липсва един голъджия и мисля, че Левски няма да е много лесен мача за нашия отбор. В този момент сините пристигат на стадион на Васил Левски. Символичен домакин ще е Левски в този двубой. Деси, аз поне, често казвам, очаквам червените да са фаворит в този двубой. Не знам ти как ги виждаш нещата. С оглед най-вече на това, че Любо Пенев се завръща финал за Купата на България, като цяло в една позитивна серия. Добър ден и от мен. Естествено, на фона на формата и на представянето ЦСКА изглежда по-добри отбор. Въпреки това обаче знаем, че в подобни двубои нищо не може да се предскаже. И примерът е предишния матч между Левски и ЦСКА, в който отново се предвещаваше така един разгром на червените. А двубоят завърши само с 1-0 в полза на отбора. Така че въпросителните са много и пред двата отбора. И определено знаем, че формата не винаги съответства на крайния резултат. Тогава Али Сол, връщам лентата назад, вкара единствения гол. Господин Илиев, какво смятате? Замести ли го Кайседо в крайна сметка както трябва Али Сол? Имаше опасения и от вашето? Знаеш, след хубавия матч с Лудогорец, който ЦСКА тотално надигра Лудогорец за купата, дойде един следващ матч с Царско село. Хареса ли ти играта на ЦСКА? Ами, по-скоро тотално на вас, да ли? Царско село надигра ЦСКА. Защо трябва да смятаме, че сега Левски е по-слаб от Царско село ли? Само към купата ли гледат в тази връзка? Аз мисля, че вече ЦСКА гледа само към купата. Тези мачове вече ги е отписал и просто с Левски ще е наистина един матч, който за първ път се връща публиката. И това е дербито наистина в България. Това е... Няма друго дерби. Другите дербита са... Не са сериозни и интересни. Левски и ЦСКА, въпреки че Левски в момента е в много тежко състояние, но ние имаме готова формула в ЦСКА как да излезне. И каква е тя? Ми ще им дадеме как да се преименуват и да започват пак без 30 милиона задължения. Вече го имаме, имаме готова схема. Минахме по това път ЦСКА. Това е между другото в рамките на майтапа. Очакваме една победа за ЦСКА с 2-1. Но няма да е лесен матч. Колкото за да заместиме Сол, нямаме в момента играч, който може да го замени. Но Кайседо бележи доста сериозно. Не ти ли прави впечатление, че бележи се с... Прави ми, да. Такива матчове, които... Прави ми, аз и казах мен, това са първите два матча, които го гледах, че той е... Ще вкара много повече подобни положения, които Сол пропускаше, но много трудно ще създава и срещу по-силните ще му е доста по-сложно. До това ти казвам, че разликата е много голяма. Защото много от привържениците, като че ли, веднага видяха в негово лице заместника на Сол.
Той стартира силно, естествено да се надяват той да замени Алисон, но може би аз съм по-скоро на това мнение, че Сол много повече така градеше играта до някъде, правеше положение, също помагаше и от друга страна увличаше много защитниците, когато се налагаше, докато Кайседо е по-скоро един тип реализатор, който е консуматор и чака да му бъдат създадени положения. Друг е въпросът Бисмарк Чарлз, как би се вписал. Той беше един от любимците на Бруно Акрапович. Виждаме, че до някъде и Любослав Пенев му дава шанс, но като че ли по-малко? И за мен виждам, че Любослав Пенев дава шанс на почти всичките. Той ги тества. Той не може за 3-4 мача или за 2-3 седмици да направи някакъв страхотен отбор. Но виждаме, че има мачове, в които играе по един българин. Това е трагедията. Ето е, че качеството на българските футболисти не е на нивото, на което за да се бориш в, за първите две места. Виждаш ЦСКА 48, 6-то, 7-то, 8-то място с българи. Имат шанс, Лески също имат шанс. Защо не го използват? Просто това са им възможностите. Те нямат по-добри качества, нямат тези играчи. Това им е тавана в Лески. Наско Сирагов им даде шанс. Те не можаха да го използват. И мисля, че ако Лески се стабилизира финансово, поне 80% от тези играчи няма да имат място в Лески. Това е ясно, но не се виждат изгледи да се случат подобни неща. Лески да се стабилизира финансово. И какво значи да се стабилизира финансово? Ти сам каза в предварителния ни разговор, че все пак бюджета, който е официален, не е никак малък. Сериозен е много. Сериозен е много за клуб, който непрекъснато се оплаква от финансови проблеми, но нищо чудно след 6 месеца да се върне Васил Бошков и пак да продължи Лески да е собственик негов или на някой друг има България. Поне 10% има сериозни бизнесмени. Лески няма да го оставят никога да потъне така, както оставиха ЦСКА. Такова ми е мнението. Конкретно за Любо Пенев и Акрапович беше споменал в едно интервю, не знам къде точно беше, че закъсня ЦСКА с смяната на Акрапович. Защо смяташ така? Не, че закъснява. Или по-скоро просто сте закъсняли ЦСКА с връщането на Любо Пенев? Любо Пенев, Акрапович е един много добър треньор, но разликата между Пловдив и София е много голяма. Както и между ЦСКА и Локо Пловдив. Локо Пловдив, той първите 6 месеца щяха да го освободят, поне няколко пъти. Крушарски застана зад него и той направи наистина добър отбор. Той в ЦСКА малко със страх играеше. Феновете и ЦСКА не са свикнали на този начин на игра. И Любо Пенев е разликата, но не забравяй, че Любо Пенев си тръгна много бързо първия път. И сега, ако не бяхме отстранили Лудогорец, той беше готов. Беше готов. Матч равен с Лески е освободен. В ЦСКА не се чак. Смяташ, че дори да беше отпаднал от ЦСКА София на полуфиналите от Лудогорец? Абсолютно. И един равен с Лески, ти гарантирам, че Любо Пенев. Добре, толкова ли са зависими от резултатите? В крайна сметка пък няма как да търсиш дългосрочност с подобно. Последните 6 години в ЦСКА са сменили 11 треньора, мисля, че или 12. Знаеш какво говори това? Че по всяко време вътре участва някой от ръководителите с сериозни съвети към треньорите. Както е ЦСКА 48, това е същата работа. Там даже като че ли маги победиха? Не, още не могат, но докато не разберат, че на един треньор му трябва минимум една година, за да направи отбор, да направи селекция, да участва в тези неща, няма как да стане. ЦСКА не ги чакат 3 мача, на четвъртия вече са приключили. И в големите отбори е така. Това не е само ЦСКА, но все пак трябва да има шанс. Трябва да има шанс, защото не можеш да направиш за 3 седмици отбор. Виждате ли обаче положителна разлика от отбора на Бруно Акрапович и този на Любослав Пенев, тъй като така голяма част от феновете може би най-много се радват на по-офанзивния футбол? Това беше само в матча с Лудогорец. Веднага ти връща матча с Царско село. Видя ли го това, което го видях вместо Лудогорец? Нямаше го. Говори това. Че има нещо гнило. Нещо може, не е наред. Може да се търси връзка с някаква умора от мачовете с Лудогорец. Толкова ли са много тия мачовете? Не е сериозно това. За мен Любо Пенев вкара агресията, вкара спокойствието, вкара самочувствието, което липсваше в ЦСКА.
ЦСКА трябва да знае, че освен шампион всичко друго е загуба. И щом влезнеш в този отбор и облечеш червената фанелка, имаш тези четири букви, а че ти си най-големи и най-добрия. Те това докато не го разберат, но това зависи и за ръководството. То е също. Любо е единствения, който го вкара последно време. В тази връзка зависим ли отново от финала за Купата на България? Много. Ние ако почнем и от Арда Кърджали да се притесняваме, значи по-добре пак да се преименуваме. Да, но преди година беше в същото положение тима. Тогава също Локомотив Пловдив на Васил Левски, отново огромен фаворит. Знаме, че тогава падна главата на сръбския наставник, който беше след този двубой, но... Локомотив Пловдив изиграха много силен матч и много организирани. Имаха много добър заряд. ЦСКА го нямаше това. Надявам се, че с идването на Любо Пенев, точно това, което го нямаше, в момента го има. И дано продължи, но нека да не бъде така през матч. Защото все пак, че Левски в момента има проблеми, това е дерби, феновете чакат матча с Левски и Сладогорец. Те друго не ги интересува. И шампионската титла. И това е най-важното за мен. Надявам се, че днес ще покажа това лице, което показаха Сладогорец. Наистина, аз също бях изненадан в матча Сладогорец. 90 минути ЦСКА тотално надигра Лудогорец. По-слаб отбор Лудогорец не бях го виждал. Вие споменахте за Арда, обаче видяхме, че отбора успя да стигне до равенство на българска армия и то с гол на човек преминал през българска армия, който като че ли не беше оценен, Тонислав Йорданов. Че вкарат един гол в един матч България, Личовицо Стичков, какво казах, вкарат един гол и се татуират и вече са звезди големи. Нека не го коментираме. Има ЦСКА по-добри играчи от него. Да, наистина ни вкара гол, но това гол е основен грешка на защитата. ЦСКА прави много елементарни грешки головете, които допускаме и се надявам Любо Пенев да стабилизира точно това. Един отбор се прави от вратара и от защитниците и централния нападател. Надявам се, че в най-скоро време ЦСКА ще престане да допуска такива леки голове. Виждаш и Сладогорец го направихме същото, с Царско село същото. Сега се надявам днеска това да не е фактора в матча с Левски. Като че ли остава обаче това, което каза преди малко, огромния проблем с българските футболисти. Не виждам и кой би могъл да бъде привлечен в някой от водещите. Говоря и за ЦСКА, и за Лудогорец, за Левски. Хайде, Левски е малко по-в друга посока в момента, но кой футболист според теб си струва качеството друг отбор, за да играе с червената фланелка? Има ли такъв? Аз не виждам такъв. Говорят, коментират Тодор Неделев. Той е футболист за Пловдив. Трудно ще му е на армията, ако го вземе, но добрите футболисти от ЦСКА, виждаш какво става. Отиват в чужбина и след една година отиват в Лудогорец. За Антон говорихме с тебе тук преди време. Все още ли мислиш, че има такъв вариант и за него? Ти винаги се съмняваш. Има, разбира се, такъв вариант. Лудогорец има най-доброто. Ако има в България футболист, който е добър, ще го вземе Лудогорец. За да го вземат, значи няма качество за ЦСКА. В ЦСКА в момента имаме колко? Двама. Турицов напоследък, той като че ли се явява нещо като любимец на Пенев, но пък играе не лошо, да, не играе. Да, играе добре, момчето, старае се много, но... Може би Евтимо вратар има някакви шансове да се пребори в даден момент с Босато. Почти много малки. И двамата имат много малки. И Йомов от време на време играе. Той... Същата работа. Същата. Добър футболист, но добър футболист за България. И всичките са добри футболисти за България. В момента, който излезна чужбина или излезне матч с националния отбор, ги вземат и виждаш каква е разликата. Веднага си личи огромната разлика. И то първо е в техническо, в физическо отношение, в тактическо. Много сме назад още за европейския футбол. Много назад и дано го разберат тези собственици на клубове, че трябва тотална промяна в детско-юношеския футбол, за да излезнат тия футболисти като Бербатов, Стилян, Мартин, Емо Костенов, Любо Пенев, Стоичков. Няма шанс иначе.
Сега виждаме и червените да пристигат на стадион Васил Левски, символичният гост в този двубой, но пък фаворит феновете. Нека поговорим и за тях. Тяхната роля от доста време не сме виждали, макар и в малка бройка, привърженици по трибуните. Каква ще бъде тяхната роля в днешния двубой? За мен много стимулираща за двата отбора. Левски разчитат на феновете и Левски оцеляват в момента благодарение на феновете. Знаеш, първата година какви чудеса направиха феновете. ЦСКА същата. ЦСКА имаме прекрасни фенове, които живеят да са на стадиона, да са около отбора, около играчите. Нормално е. Един театър без публика и един футбол без публика е все едно. Тук да си говорите двамата и да казваш, че е много интересно да коментираш футбола без играчи. Нека и за съдиите малко. Всички избягвате съдиите. За мен съдиите свират добре в България. Просто са зависими. Говориме го много време с тебе и никой не иска да го разбере, че те трябва да излезнат от изпълкома всички собственици на клубове. Остани само един, който те да го излъчат. И тези, които искат да бъдат президенти, също до сега някой да излезна от някаква програма. Всички излизат програма, че ще има 30 милиона от УЕФА. Само това име. Нищо друго. Това е друга тема с конгреса. Друга тема, но то е вързано с нашия футбол, което ти казва, защо нямаме български футболисти. А нямаме, защото не е футболния съюз, защото клубовете не работят професионално с детско-юношески футбол. Няма ги тия проценти, които трябва да инвестират при тях. Кой да заеме в ЦСКА? Като чужденците с много по-добри качества са. И още една тема, която ми се иска да я разискаме съвсем скоро, буквално след няколко дни. Айде след седмица, поправим ако греша, въвеждаме ВАР с началото на плейофите. Това какво ще промени според теб? Много добре е това нещо за мен. Няма да има спорове на както мача с Царско село, че нямало дуспа за Царско село и нямало втори червен картон за. Абсолютно правилно решение на съдията. С това ще се реши много неща в българския футбол, защото ние, понеже играем слаб футбол и винаги изкарваме виновни съдиите или противник, че е купил съдия и че свират за него. Идеално решение е дано по-бързо влезне в българския футбол. Да, виждаме, че има и грешки във ВАР. За мен това е правилно решение, дано по-бързо го внедриме в нашия футбол и тогава няма да има оплаквания от съдиите. Защото там ще има още трима или четирима, не знам колко е комисията, която гледа, мисля, че четирима са. Да, но в крайна сметка финалното решение все пак е на главния съдия, който гледа и просто ще има малко повече спокойствие, хайде така да го кажем, да види още веднъж ситуацията. Точно така. Да отиде и да види наистина, защото не винаги от мястото, което се намира, той може да реагира правилно. Но за мен основното, за да грешат съдиите, е влияние върху тях. Не знам това влияние как може да се оправи. Честно казано, едно и също си говорим вече толкова години, трябва да има някакво решение. Защото ти казваш, свирят добре, но са зависими. Днес Ивайло Стоянов, който между другото е бил в определени периоди оплювани от едните и от другите, да, главен съдия на този матч, очакваш ли да му е трудно и днес? Не очаквам да му е. Залога все пак но не е чак толкова сериозен като друг път. И винаги битката е след европейския отбор Лудогорец за второ, трето или трето и четвърто място. Сега почваме да се бореме за какво беше четвърто и пето. То затова няма никаква. Защо не играе Левски и ЦСКА за първо и второ място? Всичко е въпрос само на два клуба, които са имали история. Ама това, че си имал история някога, че си ставал шампион много пъти, че си отстранявал големи отбори в турнирите, това е само за историята. От 10 години не виждам никакво развитие. ЦСКА имаше така тази година в турнирите, миналата година в турнирите добро представяне с Рома и в Швейцария с Базел, но това е с така проблясъци. Проблясъци за 10 години и два мача. Не е сериозно за тези отбори, за Левски и ЦСКА, и за мен националният отбор ще си възстанови самочувствието и силата, когато Левски и ЦСКА почват наистина сериозно да се борят за първо и второ място и да са фактори в българското първенство. За сега 10-та година фактора е Лудогорец и никой не иска да го приеме и да
да види как професионално се работи там. Между другото, поутихнаха емоциите след фойерверка на Гриша Ганчев, че напуска клуба. Какво стана там? Има ли някакво раздвижване или просто беше проучване на моментната ситуация в клуба? Временни такива проучвания, как ще се реагира от страна на фенове, от страна на правителство, от страна на партии. За мен Гриша Ганчев е много сериозен човек. Тук с тебе го коментирахме точно тогава. И аз ти казах, че няма шанс да не пусне ЦСКА. Никъде той не излезна да каже, че напуска ЦСКА, нали? Говорихме все през някой човек. Никой не излезна от ръководството да каже, той е собственик, Кинджов е собственик. Никой от двамата не излезна. Е, как излезе Пламен Марков на следващия ден и даде пресконференция и каза, че собствениците не са си променили мнението. И че ще се обединят двете ЦСКА и на другия ден излезна веднага информация от Пламен Марков, че това никой не може да стане. И при обявяването на Любослав Пенев като основно лице беше посочен Стойчо Стоилов, а пък беше написано, че ръководството продължава да осигурява бюджета, но се е дистанцирало от оперативната власт. Няма шанс. Дали поне има промяна на Каралу, да но и Ганчев да кажем да вземе. Да, но той е едно сериозно участие. Мисля, че той трябва да вземе много по-сериозно участие, да взима по-сериозни участия в управлението на клуба, след като баща му инвестира по 12-15 милиона, но аз не вярвам Гриша Ганчев да допусне някой друг да вътре в кухнята, в футбола е толкова години, знае всичко. Няма шанс да... Той до последно ще се бори ЦСКА да станем шампиони. Мисля, че тогава вече, след като стане шампион, тогава може евентуално да вземе такова решение, но на този етап аз ви казах, че това не може да стане. Когато един сериозен бизнесмен излезе на тази информация, че феновете имали мнение. Но феновете имат мнение навсекъде. Тук вашия портиер може ли да ви дава мнение в преда? Той може да си каже, да, харесва ми, не ми харесва. Феновете могат да кажат. Но ти инвестираш това, който дава парите, ти даваш 15 милиона. И аз ще чакам някой да ми коментира шофьора или портиера, или това, който си купува билет, за да гледа шоуто, или да гледа предаването, да коментира. Да, той може да има мнение, но това не може да ми влияе като собственик. Никой не може да стане при сериозните бизнесмени. Връщам те отново към двубоя, който предстои. На мен ми прави впечатление, че в Левски като че ли са адски неуверени в последно време. Сменят тактиката почти във всеки един двубой. Системата на игра, ако си забелязал. Това белег на несигурност или по-скоро всичко това, което се случи с забавени заплати. Не знам за кога последно, де си се... Официално твърди се, че за 2021 не са получавали. Не са взимали, да, от началото на годината. Доста време. Живко Милано си го спомняме като борбен, като играч, който гореше. След матча, последния, който изиграх с Локомотив Пловдив, такава примерена физиономия, просто беше много, много жалко да се гледа. За съжаление, това е истина. Значи, в ЦСКА за един месец, като не взеха заплати, че извадиха джобовете. Така беше, да. В Левски пети месец не са взимали и играят момчетата, но те най-защо играят? Защото иначе няма да са в Левски. В тази връзка, този конкретен двубой днес, колко е важен за повечето футболисти на Левски? Важен е, защото този двубой Левски навсякъде излиза с декларации, че ЦСКА са фаворити в този двубой, че те са слаб отбор, че не са взимали заплати, че сигурно ще излезна, че не са обядвали правилно или са имали проблеми с възстановяването и всекакви такива. И това ме по-притеснява ЦСКА да не си помисля, че наистина матчът ще е лесен. Има готова вариант, виждаш Царско село. Но това ме по-притеснява. Сякаш на мен ми се струва, че по-скоро е подготовка за финала за ЦСКА този матч. Дори да загубят в днешния двубой, не виждам някакви, кой знае какви катаклизми да се случат. Ако те загубят в днешния двубой, значи смятай, че Любо Пенев е с единия крак вече навън. Това е матча на ЦСКА. И финала има два матча. Беше в Лудогорец, победихме, отстранихме ги. Това е матча, защото Левски и ЦСКА, знаеш историята. Феновете, те живеят, кой ще бие този матч и финал за купа. Ами ли е по-важно в момента на феновете да вземат трофей? Не. По-важно им е този матч. Гаранция. Левски. Това
Това е интересно, не, между другото. И това е винаги било. Загубения финал миналата година ми се струва, че сега един трофей, като че ли би сложил край на един изключително успешен сезон и в Европа, където каза доброто представане и все пак и българското първенство. На пръстите на едната ръка бяха колебливите мачи и то в началото тези равенства, които бяха. Надявам се, че и двете ще ги вземе. Днеска победата и финала с Сарда. Просто е несериозно да подходиш един финал. Това ни е... Я купа не сме взимали доста години. Не е лошо да зарадват собственика и феновете с една купа. Не беше ли обаче сега шанса да се възползват и отбори като ЦСКА и като Локомотив Пловдив от изключително слабия Лудогорец? На Левски това е шанса, на тези, това е шанса и на тези играчи да почват да ги припознават. Да бият ЦСКА и вече по улиците ще ги познават. Тук си прав, да. Тук това мисля, е основното, че легитимацията на този... Абсолютно. Това им е паспорта за влизане в сериозния футбол на тези млади момчета. Хубаво е, че им дадоха шанс. Ето го мача. ЦСКА винаги е бил много по-голям дразнител за Левски, отколко Левски за ЦСКА. И това ще им е шанса на тия момчета. И затова мисля, че матчът ще е много труден. Аз ти казах в началото, че бег за Хикс. Това ще да те попитам едното... в края, като последен въпрос, че в предварителния разговор каза, че по-скоро към равенство, след това каза 2-1 за... Едното ми е за Хикс професионално. ЦСКА да подцени леко матча, така да не подходи сериозно, защото имаме матч за купата. А Левски, това им е шампионска лига, играе срещу Ливърпул. Примерно, или с Байер Мюнхен, това им е матча на тех. За да се запазват за малко да кажат, бе, ние едно време играхме в Левски, бихме ЦСКА. Това им е от целия им период в Левски, това ще им е мечтата в сбъднатата за реалността в футбол. За тех. Просто качествата коментирахме. Аз не искам да... Така, аз имат си треньор, имат си ръководство, но това им е матча на живота за Левски. Затова ти каза Хикс. Това ми е професионалното мислене. Другото е вече, знаеш, двете ми мечта, Левски, колко обичам Левски и юношите на Левски. Не искам да ги казвам тук. ЦСКА има две неща. Мразиш Левски и юношите на Левски. Това е, но ги уважаваш като отбор, като противник, като организация, защото всеки може да изпадне в това, което са те. Защото се вижда особено в тези времена, че на феновете им липсва, независимо в какво състояние се намират, липсва им да гледат такъв матч. И това, че вчера за буквално един час бяха разграбени. Билетите показват, че хората си искат този матч. А ти виждаш в тази криза, в тази пандемия е много тежко за всичко. Ти виждаш, ние сега правителство не може да направя. Ето Бойко бил виновен, ето са другите да направят правителство. Да поемеш отговорност. Левски е същото. Ние с тебе коментирахме. Едно е да си собственик, едно е да си изпълнителен директор, едно е да си спортен директор. Разликата е от тук до собственика на тази сграда. Огромна. За да изкарваш пари, да можеш да плащаш заплати, както коментираш. Да имаш спокойствие в клуба, да имаш спокойствие за треньорите, да имаш в ръководството, да имаш детско-юношеския футбол, да имаш базата, да имаш условията, трябва да имаш пари. Пари, да си изкарал пари, много пари. 100 милиона на година го коментирахме, за да даваш 15 милиона чисти, да си плащаш данъци и да знаят, че този човек е сериозен бизнесмен и може да издържа Левски и ЦСКА. Всичко друго е само на приказки. Както тук ти миналия път, кога ми спомена за ЦСКА, че имало друг кандидат за собственост. Александър Томов ми коментираш. Той винаги изплува с желание. Сериозно. Това ставаше въпрос след като Гриша Ганчев обяви. Никой не може да стане това. Ще видим. Не е сериозно. Ще видим. Добре. Затова запиши два резултата. Дай ми малко шанс. Аз вече ги записах шанс. Двата, но... Един Хикс, професионален. Хикс. Ако има подценяване... Не бе, и да има и да няма. Това си е техен проблем, дали ще има. Това... Изключваш победа за Левски в днешния двобой. Аз честно казвам... Това ще е героизма. Това е като опълченците на Шипка. Ще е героизъм за това поколение.
залезли. И последен, но, наистина, но въпрос, не... последен въпрос, свързан с треньорския дуел. Доста интересен ми е. Любо Пенев от една страна, опитен, изключително, изключително самочувствие. Живко Миланов, който пък е един от най-обичаните в последните години футболисти на Левски, но пък се вижда, че му е трудно в тази ситуация, в която трябва да бъде всичко и да окрутява съблекалната, че не взимат пари. От друга страна да прави тактиката. Славиша Стоянович го няма да замества и основният треньор ще издържи ли на напрежението? Хайде така да попитам Живко Миланов. Ми интересен двобой. Да, един аматьор, току-що влизаш в футбола, като треньор, говориме, и един специалист, доказал се, че може да направи силен отбор, но може и да падне отново слаб противник. Както с Ботев отпаднахме за купата. На армията, ако си спомняш. С 9 души, да. Да, с 9 човека. И, аз съм казал, ти, тук с тебе сме го коментирали. Моето мнение за Левски е, се казва кокала треньор. Колко години вече го коментираме? Коли не тестваха Левски? Всички тестваха. Ми вземете го, пробайте го, бе. Не ми е приятел Емил Велев, но това е треньора за Левски, когато има проблеми Левски. Как да го казвам го професионално, че за мен това е човека, който може да спаси Левски, ако искат да имат сериозен треньор за бъдеще. Ами добре, благодарим за това гостуване. След малко ние с Деси Францова ще видим и съставите на двата отбора. Съответно ще направим анализ на това, което дават Любо Пенев и Живко Миланов, наставниците на двата отбора. А сега ви казваме чао и след малко отново с Портал Студио Лайв. Много е важно съставите.